Казвам се Тасин Шерифоглу, от Турция съм. Уча в Софийския университет с психология, 4-ти курс. Бог е свидетел, че искрено ще ви разкажа това, което се случил наистина. В тинейджърските години бях много добър баскетболист и точно затова не ми беше нужда да уча за предметите, защото знаех, че с това получавах всичко, което ми трябваше. Аз мисля, че нямам капацитет да завърша училището, но когато отидох при преподавателите на частни уроци, забелязах, че вече разбирам нещата и исках да напредвам и да разбера повече. Разбирайки лекциите, ми промени погледа ми към света, защото учих философия, Сократес как живял, други философи как са живяли. Изведнъж забелязах, че аз съм живял досега съвсем друг живот и нищо не съм дал на други хора. Започнах да фокусирам повече за философия, защото исках да разбера смисъла на живота, защо съществувам, защо съм в този свят. Но всъщност тогава открих, че Сократ преди открил, че има един Бог. И точно заради това са го убили. Всъщност тогава забелязах, че всичко умират, но не всеки живее. Аз исках да живея и да живея смислено. Точно тогава ми дойде много голямо желание да уча и да открия тайната на живота и да давам на други хора. Осъзнах, че няма как аз сам да го видя, защото много хора са живяли преди мене и са задавали милиони въпроси, милиони години, но всъщност не са го открили. И тогава казах, че всъщност аз няма как да го разбера, значи Бог ще ми каже. И всъщност тогава мислих и откъде да го разбера. От 4-ти клас ни обучават, че Библията и други книги са променени, затова дошъл Коран и това е последната книга и само тя е истина. И аз затова никакво съмнение не четох другите книги и казах, ще стана добър мюсюлманин, както живея с Сократ, го разбрах. Ще живея с Корана и ще живея Бога, Бог как гледа през очите си към живота и ще разбера тайната на живота. И всъщност тогава почнах да се моля 5 пъти през деня. Почнах да ходя много често на джамия. С време даже насърчавах много приятелите ми към мюсюлманство да се молят 5 пъти и говоря с тях, станах много близки приятели с ходжи, но всъщност минавайки време не бях намерил това, което намерих с Сократ. Мислих, че аз не съм достатъчен, нещо направя добре и затова спря да се моля 5 пъти. Забелязах, че продължавам, но всъщност не откривам много истини. След това се запознах с едно момиче, тя беше християнка. И аз мисля, че тя е християнка, защото чужденка или семейството ѝ е християнка, затова отвредено може да само да е християнка. Но тя всъщност ми каза, че се родила като мюсюлманка и стана християнка. И аз тогава се чудих и си казах, как може такова нещо да съществува просто? Книгата е променена и много ясно, че е променена. И как може да избере такова нещо и да ходи в ада? Защото за мюсюлманите в Корана пише, че ако избереш друга религия, отиваш директно в ада. Обаче тя наистина беше много добро момиче и ми прави впечатление, че и си казах, виж, ние сме мюсюлмани в правилната религия, правилната вяра, обаче въпреки това, тя беше много добро момиче. Как успяла и просто ми беше интересно. Осъзнах, че християнството не е било това, което съм представил преди. И аз мислих, че християните секс е позволено. Мислих, че всичко е позволено. Колегите ме питат, ти защо не пиеш? Аз казах, заради религията.
И те ми казват, в нашата религия е позволено и пият се напиват. И аз тогава си казах, това ли е вяра? Просто наистина това, което вярвам, е истина. И наистина много беше ми ясно, че книгата им е променена. Но всъщност в нея вижда точно обратните неща. Тя ми казва, че въобще не е позволено. И това, което съм представил също преди, такова впечатление, че наистина алкохола да се напиваш не е позволено. И направо бях шокиран. Аз тогава говорих на нея много за мюсюлманство и тя тогава, когато опитваше да ми каже нещо за християнство, аз я спирах. Отвътре мене идваше агресия. Просто не иска да говоря за християнство, но всъщност аз иска да говоря за мюсюлманство и просто все пак трябваше да е малко справедливо. Отидох с нея на един лагер да видя те какво правят, как живеят, всъщност на какво вярват. Отидох, но знаех, че няма да стана християнин. Просто иска да отида да видя те какъв живот живеят и да говоря по-добре за мюсюлманство. Отидох там, но всъщност когато влязох от вратата, видях това, което съм търсил цял живот. Всъщност имам предвид взаимоотношенията и между тях, любовта. Просто се учудих откъде идва това, какво е източника, защото преди учих идеалното общество, според Платон, според Сократ, как се прилагали. Всъщност там видях много повече това, което даже съм мечтаял. Казах тези хора как се възпитавали. Защото когато бях мюсюлманин, аз опитвах да се възпитавам, да съм такъв човек. И ми беше трудно. И никога не бях виждал толкова много хора да имат толкова голяма обич. Даже и на мене. И аз си мислих, че минават някакво обучение и с труд го правят. Защото трябва да го правят и затова го правят. Тогава беше дошъл от Иран един проповядник. Пак бил много добър мюсюлманин. След това става християнин. Затова го гонят от държавата. Той бяга от затвора. Всъщност до него имаше още двама души, които са избягали от затвора, са дошли в Турция. Те бяха с него. И аз мислих, че те може би лъжат, може да е истина, но някои места си затварях да не слушам за християнство. Но той говореше за живота и както преди исках да живея един смислен живот, това много ми помагаше. Мислех, че много ще ми помогне за смислен живот, затова много внимателно го слушах. Той идва при мене и аз казвам, ето сега ще ми разкаже колко добър съм християнин, ще видя как лъже, просто със Святия Дух нищо не прави и така нататък. И дойде и сложи ръката си на рамото ми и аз тогава усетих, че просто от ръката му тече нещо в мене. Аз преди въобще не бях усетил такова нещо. И ми каза, ти сега се чудиш дали да го приемеш или не, но ако го приемеш, ще го живееш много дълбоко. И сега кажи, искаш ли да го приемеш? И аз тогава си казах, как може да ми предложи такова нещо? Просто не го ли е срам? Аз не искам да отида в ада. Но просто не знам, даже ще е много агресивно да действам, но всъщност си забелязах, че всъщност сърцето ми колко го иска, защото цял живот точно това съм мечтаял. Още не мога да осъзная как казах да. И точно той тогава се моли за мене, Святия Дух да идва върху мене. Тогава не знаех какво е Святия Дух, какво вика за мене, обаче усетих, почнах да усещам в себе си една промяна. Наистина имаше в мене присъствие, нещо присъстваше в мене, в моя живот, в моята душа и душата ми тогава почна да се промени. Имаше някаква много силна и топла енергия, не знам, аз не мога да го обяснявам, но тогава го преживях. Тогава си казах, че ето, аз съм вече част от това нещо
И както съм приемал Сократ в моя живот да го разбера точно, ще приемам Христос, понеже аз от конференцията там от лагера бях осъзнал, че той беше много по-велик и добър учител от Сократ. Но с време почнах да осъзнавам, че да вървиш с Исус не е само да имаш знание, истината за живота, всъщност да видиш той наистина как говори с тебе, как има взаимоотношения с тебе. И не е далече небесата някъде и точно до тебе стои. Тогава, когато тръгвах от тях, много се съжалявах, че това нещо ще свърши. И всъщност от тогава изчислявах как аз завършвам психологията, как идвам в Измир да живея, защото аз живея в Истанбул. И идвам в България, оттам ни предлагат да ходим в една църква на кръстопът. И аз, когато преди да дойда, си казвам, аз познавам българите. Мислех, че те ще те държат по-грубо с мене, не е както там. И просто не очаквах много неща. И когато влязох в кръстопът, всъщност забелязах, че то има същия дух, същата атмосфера, само че езика беше по-различен. И тогава наистина се учудих и си казах как възможно две различни култури, съвсем други хора, обаче всъщност бяха еднакви. Видях, че няма значение кой си, от коя народност, важно, че Исус те е избрал и вървиш с Него. И точно по такъв начин ставаш част от Неговото тяло и то самия Исус Христос казва, че е път, живот и истина. И приемайки Него, приемаш Неговия път и по такъв начин с благота си спасяваш. Не заради добрите ти дела.